По традиция започваме с бъдещите младоженци – Хари и Меган. Изглежда, че принцът има пълно доверие на артистичната си половинка, защото е решил да не сключва предбрачен договор с бившата актриса. Кралският двор е опитал да окаже известен натиск на престолонаследника, за да може Хари да защити състоянието си, което в момента се оценява на около 30 милиона паунда в случай на развод. Внукът на кралица Елизабет II обаче вярва на годеницата си достатъчно, за да не й поставя условия преди сватбата. Когато принц Хари се ожени за Меган Маркъл през май, той ще сложи на пръста и халка от уелско злато, спазвайки почти 100 годишна традиция в британското кралско семейство. Прабабата на Хари, Елизабет, наричана кралицата майка, е първата, която носи халка от уелско злато на сватбата си с крал Джордж VI през 1923 година. Примерът ѝ е последвал от дъщеря и Елизабет II на сватбата и с принц Филип, а след това и от Катрин Мидълтън, когато се омъжва за принц Уилям. Пръстенът на Меган Маркъл ще бъде с щампа на дракон. 24 каратовото уелско злато е по-чисто от обикновеното 18% злато и това му придава по-светъл и по-топъл нюанс. И още за кралския романс. Вече е факт трейлърът на филма, посветен на Хари и Меган. В една от сцените принцът и бъдещата му съпруга са голи, макар и прикрити с чершафи, което предизвика известно възмущение. Не искам животът ми да бъде перфектната кралска картинка. Просто искам теб, казва актьорът, който влиза в ролята на Хари. В кинолентата ще видим цялата история на най-популярната в момента двойка от острова. От първата им среща до годежа им. А сега отиваме зад океана, където американска компания създаде серия от кукли Барби с образи на вдъхновяващи жени. Куклите са 17 на брой с ликовете на световно известни жени, сред които и на Фрида Кало. Точно с куклата на Фрида обаче възниква проблем. Роднините на художничката от мексикански произход имат спор с производителите. Племенницата на Фрида смята, че образът ѝ не показва нито дългите и гъсти мигли, нито впечатляващият и начин на обличане. Завършваме с куриоз. Оксиморонът жив мъртвец доби реални измерения, след като румънец бе обявен за мъртъв. 63-годишният Константин Релю се завръща в родината си, след като 25 години е живял в Турция и разбира, че в Румъния се води починал. Чрез съда съпругата му го е обявила за мъртъв, защото не го е чувала от 25 години. Клетият Константин разбира това на летището, а по-късно научава, че съпругата му е сключила брак с друг мъж.